И здравейте, аз съм WaterBG и сега ще снимам на Chicken Invaders. Няма да правя поредица на тази игра, просто е така за фън ще поиграя малко. Вижте как ще кина някакъв бос. Тук сме за геймплей България, един от първите. Опа, къде ще ходиш? Да. И да ми стара, виждате колко лесно. Беше много лесно. Сега продължаваме. Неща, какво става? Ома ге, се тъпи оръжица ли ще ги килвам. The Great Uncle. So begin your adventure! Опа! Хоп, хоп, хоп. Това оръжие е много слабо. Вижте как не е нужно да правиш много килове. Това е коледната версия. Хайде да ги преключваме с пилотова. Извинете, че говорите по-много. Говори като там. Ох! Като коя беше там? Как се викаше? Моли! Моли, нали? Не знам за кой си мислиш. Ама коя там ти? Коя? Една курва. Надявам се да не го гледаш ти пък курва. Не си някакъв тъпак си го казвам така на тъпа. Дано го изгледаш, дано те скефи. Включва в един клип, въпреки че не съм толкова известен. Аз съм известен много. Си известен. Аз имам 1000 имена. Известен на майка ми в мишката. В мишницата. Имам за 20 абонента направено giveaway, ама трябва да направя още 20 абонента сега. Трябва да имам 20 абонента и тогава ще направя хубав клип. Ти ми правиш някакви тъпи. Аз си новият. Хибо се. И ще направих интро. И сега. Що е тогава си го правим? Аз стига, не лъжи, стига. Още лъжи. Да, може. Може, мишното гадна. Не, мишните. Гледайте му този клип, вижте какъв. Курва, гледай този клип. Но те скефи. Много те скефи, мата. Ти го кажи. Кой ми пише по скипето? Скайпето. Сигурно човек, който иска за скайпето. И ми пише иска си кандидатура за нашия сервер. Да, бе. Да. Това е първият човек, да. Приемаме, значи още 4. Един ми пратки и нали покана за това, нито не знам ли ще искат кандидатура. Какво ще представя? Съм неизвестен копен. Destroyer мъка. Ако гледаш този клип Destroyer мъка, нали ти си им прави покана само сред и така да ми имаш в скайп или да си кандидатура за сервер. Да, трябва да напишеш. От това да, много. Сега, че един човек ми написа нещо, само вира да ми прати някакъв жен, искам да ми отворя. Опа! Път изкъбих си всичките гранати. О, да. О, Цвете! Ще Цвете. Чао, Цвете, ти си много непосредно. Чао, и ти имаш от мене родители. Който има Firefox. Който харесва марката Fox да напишете в коментарите аз.
Нямам се. Ето е, че ще има някой. Даже не се там да има и линк на тази светлина. Все пак. Пета моната не съм няма колко. Аз съм най-слаб, брат, не съм много. Не ти нищо не мога да правиш. Мога. Не, също се иска бъде. Добре. Нали, за Коледа за Они ще му купуват, нали, клавиатура, като струва 100 евро и той не може да си купи, аз бих се купил даже утре. Ще се купим. Аз ще си купа Razer мишка. И аз ще купа Razer мишка. И социалки да ще си купа. Коя? Аз ще си купа и маус. Не бе клавиатура на Razer. Не бе клавиатура на новата. 100 евро. Да. Ое, ще брата да я видиш. Добре, са хора, се бием срещу боса и ще да приключим. Купа наш код, аз нямам, вижте ми, пишете ми канала, радвам се. Абонирайте за него вече. Тези клипове вече имат линка му, на канала му. От батарът голем пич. Нямам по-голем от него. Калием, бе. Завиждам момчето как казва, че не е пич. Да, дами и господа, виждате, победихме боса. Надявам се да ви хареса. Харесвам. Не забравяйте да се Харесвам, абонирате, ако ви е харесал. Харесвам това. Ако ви хареса, ако ви кефа, ако ви е харесал клипа, го харесайте и пишете по едно коментарче и айде. Чао. Чао!